Днес сме тук, за да представим дейностите по проекта изпълнение на приоритетни дейности от плана за управление на природен парк Витоша, финансиран от оперативна програма Околна среда и по-конкретно дейностите, свързани с флората по този проект. Намираме се в буковия пояс на природен парк Витоша, където ще ви разкажа за едно чуждо, инвазивно и доста агресивно растение, самонастанило се на това място на площ около малко повече от 1 декар. Целта на дейността беше да го отстраним, да ограничим до минимум или изобщо да го отстраним инвазията на този вид, тъй като той е нетипичен и много бързо заема площи, като унищожава естествения вид на местообитанието се нарушава и се намалява биоразнообразието в това местообитание, буково. Видът се казва Фалопия японика и първоначално е бил пренесен като декоративен вид или като брегоукрепващ вид. Той е многогодишно тревисто растение, което достига до височина около 1,5-2 м. Ние установихме наличието на вида в този район. Тези площи, които виждате тук, те бяха изцяло покрити от него. Не само тук, но и от другата страна на хотела, и зад него, и зад вас също. Обща площ, пак казвам, малко повече от декар. Целта беше да се запази благоприятното състояние и естественото състояние на това буково местообитание, в което се намираме. Така че ние предприехме следните дейности. Ежемесечно, в продължение на 2 години и половина, този вид се изкореняваше, най-напред беше укосен, след това се изкореняваше ръчно, тъй като тук не бива да се нарушава останалата растителност. След което, като премине и следващия вегетационен сезон, който, ако случайно то пак някъде се появи тук, пак ще бъде изкоренявано. След като това приключи, ще се предприеме залесяване на тази част с широколистни видове, които са типични за този район, като бук, като явор, като шестил, защото това растение е светолюбиво и по този начин ще намали риска от неговото последващо появяване. То не обича сянка. Един вид ние ще засенчим тези площи с тези едроразмерни фиданки, които ще засадим. Намираме се по поречието на Куртова река, в източните склонове на природен парк Витоша. Част от поречието е и граница същевременно на природния парк. Тук растат черна и бяла елша покрай реката и формират красиви крайречни галерии. В началото, в най-ниските части покрай реката расте черна елша. Малко по-нависоко започва да се появява и бялата елша, която по принцип има предпочитание към по-голяма надморска височина. Ние ще направим една лека разходка по поречието и ще видим и двата дървесни вида и ще видим къде сме направили опит за подпомагане на популацията на бялата елша. Бялата елша се среща на Витоша единствено тук на това място, което наложи ние да предприемем тези мерки за подпомагане и разширяване на нейната популация, така че крайречното съобщество да бъде разширено. Тук наблюдаваме типична крайречна елшова галерия с участието на двата вида елша. Черна елша и бяла елша. Черната елша е с по-напуканата кора, грапавата. Бялата елша е с гладка сивкава кора. По-нагоре по поречието на същата река остава само бялата елша. Тези два вида са много ценни крайречни видове, тъй като те участват предпазват брега на реката от ерозия, предпазват от наводнения, подпомагат за пречистването на водите и в крайна сметка формират едни хубави крайречни съобщества, чиято целта е да се опазват тези съобщества. Да ви покажа разликата между двата вида елша в листата каква е. Намерихме ги, тъй като сега е есен, листата са на земята. При бялата елша те са с остър връх и ситно напилен листен ръб. Ето това е. При черната елша има едно много характерно отгоре вдлъбване, така че формата на листата е крушовидна и листният ръб е по-плавно назъбен. Но най-вече формата е характерна при черната елша.
крушовидна. При бялата заострен връх. Отличителен белег на елшите са тези дребни шишарковидни образования. Това са техните съплодия. Вътре в тях се образуват дребните им плодове и семенца, които се разнасят от вятъра. Те са достатъчно леки. Но тези дребни шишарковидни съплодия, или казано още шишарчици, са сигурен белег, че става дума за дървото елша. Това са женските размножителни органи на елшата. Представляват малки шишарковидни кафеникави образования. В тях се разполагат малките им семенца, с помощта на които се размножават. Те са отличителен белег за елшите. Имат формата на шишарчици, оттам е така и тяхното неофициално наименование, тъй като приличат на шишарките на боровете и на смърчовете. Всъщност само формата им е такава. Ето ни отново край Боснек, където преди месец засадихме върбички и дойдохме да проверим как са те. Добре ли се чувствате? Приемам мълчанието за да, по принципа на мълчаливото съгласие. А ние на пролет ще дойдем отново, за да видим как са изкарали зимата нашите върбички. Защото е много хубаво да видиш как избоява твоя труд пред очите ти. И повярвайте, това не ни костваше много голямо усилие да се разходим до тук и да засадим тези върбички. Както виждате, природата е много щедра в благодарностите си. Добре изглеждаха нашите върбички. Общо взето добре изглежда и Витоша, когато, разбира се, върху нея няма насилие.